Здравейте, приятели! В този епизод ще ви покажа направа на канализацията на къщата. Тя се прави като се правят канали в самите основи, които вече насипахме. Тези канали се залагат тръбите за канализацията и някои други тръби за мивки и дренажи, които няма как да станат с наклони в замазката. Сега ще видите в това видео как се правят каналите, тръбите, нивелирането, засипването с сипица и дори ще видите малко ВИК тръби, входен водопровод, който слагам на къщата. Приятно гледане! Ето че каналите за канализацията са изкопани. Момчетата правят дупки в шийките, където трябва да минават тръбите. Доста тръби и разклонения трябва да има. Малко ще ви покажа и тръбите готови. Приятели, ето че канализацията е готова. Тук излиза главната 160 тръба. Тук разклонения. 3 клона 110. Имаме тук вертикални щрангове и за една тоалетна. Тук имаме още разклонения. Това ще е за кухня към фитнеса. Това ще е за кухнята. Не, това ще е кухнята на фитнеса, това ще е към втория етаж за кухнята там. Тук имаме за тоалетна на този етаж още. Тук имаме сауна. Тук съм заложил две входни фит 32 тръби за водопровода. Понеже залагам за бъдещ водопровод един канал и още една линия залагам за сондажа, който ще бъде. И това е време всичко да се засипе обратно, както и да се засипе тук дренажната тръба с тези двете полиетиленови фит 32 за водопровода. Това ще е в следващото видео. Я проверим наклона на изходните тръби, че те са много важни, те са най-ниска точка. Добре, имаме наклон. F50-ката. Опа! Тук е проблем. Тук наклона е наобратно. Ще трябва да го спустим. Я видим. Тази има хубав наклон тук магистралната. Хем тук в 50-ката. Тук има наклон, само дето в края няма, което си е проблем от всякъде. Тук пък има бая голям наклон. Ще трябва да се вдига. Я да видим. Наклона. Тук имаме, добре. Тук имаме. Тук се вижда, че има някакво гомера. Тук само. Тук има доста.
направим тук. Тук има доволно. Тук също е екстра. Значи само в края в И-50-ката няма хубав наклон. Така, друго нещо, което направих днес, да ви покажа е, пуснах тук дренажна тръба, нивелирал съм я, сложил съм сипица отдолу. Тук няма как да я продължа, докато не се премести този насип, с който влизат багерчето и бобката, но това ще е по-нататък. Това е за сега. Чао от мен!